Добър вечер. Утре отново ще има доста слънчеви часове, а температурите ще са с няколко градуса по-високи от средните за май. Преди обед над страната ще бъде предимно слънчево и почти тихо. Около и след пладне ще се развива купеста облачност, по-значителна в Западна България и планините, където са възможни краткотрайни дъждове, придружени от гръмотевици. Без валежи ще бъде на изток, където слънцето ще грее почти през целия ден. Вятърът ще е слаб до умерен от североизток. Минималните температури ще са от 9-10 градуса, в котловините до 15-16 край морето. През деня показанията на термометрите ще са подобни на днешните и максималните ще са между 23 и 28 градуса, в крайните югозападни райони до около 30. В планините подходящи условия за туризъм ще има в часовете преди обед, когато облаците ще са сравнително малко. По-късно през деня ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и на много места ще превали и пригърми. Температурите дори и по най-високите върхове ще са положителни, а на 1500 метра се очакват стойности до 13-14 градуса. Вятърът ще бъде до умерен от изток и временно ще се усилва по време на валежите. До края на тази, както и в началото на следващата седмица, ще остане сравнително топло, но няма да липсват и валежи. В петък повече облаци и условия за превалявания ще има след обед над източна България и планините. През почивните дни температурите ще останат без промяна и максималните ще са най-често между 23 и 28 градуса. Около и след пладне ще се развива купеста облачност, от която ще има условия за краткотрайни дъждове и гръмотевици, по-съществени в планинските райони. В началото на новата седмица ще вали на повече места, но ще остане сравнително топло. Възможни са и градушки. Сега по нова започва шоуто "Големите надежди". От мен хубава вечер!